Здравейте, кинофенове! Живеем в невероятни времена за киното. В една и съща година излизат филми на Скорсезе, Нолан, Финчър, Ридли Скот. Безспорно едни от най-любимите ни режисьори. Днес ще си поговорим именно за последния филм на майстора на съвременния трилър Дейвид Финчър и неговия The Killer. Преди това обаче искам да ви припомня, че ако искате да подкрепите това, което правим с канала, в момента най-добрият начин, по който можете да го направите, ако станете наш член тук в YouTube. Това е безспорно най-добрият начин, по който може да ни покажете, че се кефите на това, което правим. По този начин ще ни мотивирате, както емоционално, така и финансово. Нека не се лъжем, погледнете какви тиари има и ако нещо ви хареса, то ще ви бъдем изключително благодарни. Ако не, и един лайк на видеото е напълно достатъчен. Все пак ви благодарим за безпрецедентната подкрепа, която ни давате през всичките тези години. Хайде сега да започваме с ревюто. The Killer е поредната колаборация на Финчър с Netflix. Още от първия сезон на House of Cards и след редица други сериали и филми, изглежда Финчър е доволен от колаборацията с стриминг платформата и по нищо не изглежда, че те няма да продължат да снимат и следващите си проекти заедно. Жалкото от това партньорство обаче е от гледна точка на зрителите, които за пореден път не могат да се насладят на филм на Финчър по големите екрани. Казваме жалко, защото филма наистина е заснет страхотно и си заслужаваше да го гледаме по кината. Той излезе за малко в някои американски киносалони, но супер за ограничено време и в момента единственото място, където можем да гледаме The Killer е Netflix. The Killer е базиран по френски графичен роман със същото заглавие, написан от Алексис Мац Нолент и илюстриран от Люк Жакомо. Това е поредната адаптация по роман на Финчър, като предшественици са едни от най-силните негови заглавия, като Социалната мрежа, Зодиак, Боен клуб, Никой не каза избогом и други. Явно Дейвид Финчър има наистина силно развито въображение, което му позволява, когато прочете нещо, веднага да си го представи на големия екран. Ако трябва да бъдем честни, The Killer със сигурност не е най-добрата му адаптация, обаче и голяма част от това според нас се дължи на факта, че именно материал седи много по-добре на хартия, отколкото на големия екран. Историята във филма се развива около един изключително прецизен, и стриктен и педантичен наемен убиец, който след като допуска грешка на една от задачите си, тръгва по пътя на нейното оправяне. Имайте предвид, че филма е 80% глас зад кадър и персонажът на Майкъл Фасбендър, който играе убиеца, реално има не повече от 20 реплики в сцените. Във филма всичко останало са неговите мисли, мантри и размишления, които чуваме докато той убива една камара хора. Сценарият е дело на Андрю Кевин Уокър, който и преди си е партнирал с Дейвид Финчър в 7. Като цяло можем да кажем, че са се справили прилично с адаптацията, но според нас, за съжаление, сценарият е именно и най-слабата част от филма, точно заради на моменти бавното темпо и погрешното разпределение на ключовите етапи от самия сюжет. Например, за да стигнем до завръзката ни трябва около половин час, като дори залогът в нея не се усеща чак толкова голям, поне по начина, по който е направен. Впоследствие има други също различни темпове, които малко забавят действието и накрая финала, който се очаква да е нещо грандиозно и епично, някакси избира да е нещо много по-малко, което не е задължително лошо, но просто в тази конфигурация малко увиснаха нещата, поне според нас. Като режисур обаче The Killer е брилянтен. Финчър много добре успява да допълни с действия на екрана онова, което гласът зад кадър казва и по този начин, макар и да няма много диалог в самите сцени, на теб ти е интересно, искаш да разбереш какво ще се случи, дори и да чуваш просто един глас зад кадър и това е. Трябва да сте наясно, кинофенове, че филмът е, както се казва на английски, slow burner, така че темпото е сравнително бавно и може би това ще отблъсне някой от вас, но за тези от вас, които предпочитат по-нестандартни трилъри, със сигурност ще им допадне. Забеляза се стила на Финчър и синематографията е изключително добра и много добре успява да те потопи в този свят на наемни убийци, които обикалят по кълбото на земята в преследване на следващата си задача. Усеща се, както казах, и стилът на Финчър, така че филмът веднага се разпознава от кого е и има една бойна сцена към края на второ действие, която е направо брутална и специално искахме да отбележим, много добре заснета, много добре каскадьорски. Представете си Джон Уик плюс много повече кръв и реализъм. Както вече споменахме, главната роля е поверена на Майкъл Фасбендър, който се справя брилянтно с нея. Той много добре влиза в обувките на този педантичен наемен убиец перфекционист, който докато убива жертвите си размишлява на теми като морал, съчувствие и други.
Няма сцена без него в цялата лента, така че спокойно можем да кажем, че филма се крепи на него и неговото изпълнение и той наистина се представя на ниво. И макар да няма много диалог и много реплики, Фасбендър успява наистина да направи едно силно изпълнение и сцените, в които има макар и малко диалог, като например тази сцена с Тилда Суинтън, която е втората, която така изпъкне и направи впечатление, са наистина впечатляващи. Музиката и като цяло звуковия дизайн са изключително ключова част за филма и наистина те вкарат в света на този наемен убиец. Финчър и неговия екип са решили, например, едно доста интересно решение. Самия персонаж обича да слуша музика, защото това му помага да не се разсейва. И Финчър заедно с екипа избират в някои сцени ние да чуваме също музиката и то много силно, но в други моменти гледната точка да е субективна и да чуваме само приглушена отстрани. И това много често се сменяше. Интересно решение със сигурност, но дали ни хареса толкова, не можем да кажем. Кинофенове, като цяло това не е най-добрият филм на Финчър според нас и преспокойно можете да си пуснете Боен клуб отново, социалната мрежа, странният случай с Бенджамин Бътън и ще останете много по-доволни. Не е и най-добрият филм за странни наемни убийци, които трябва да поправят грешката си, също време убивайки много хора. Препоръчвам ви The Accountant с Бен Афлек, ще останете отново много по-доволни. Но, въпреки всичко това, което казах, това все пак е филм на Дейвид Финчър, заснет уникално, с наистина страхотна актьорска игра и някои просто съвършени сцени, които наистина те карат да ги гледаш отново и отново. Има минуси, да, но все пак, ако сте фенове на творчеството на Финчър, филма не е за пропускане. Нашата кинофенова оценка за филма е много добър, 4,50. Кинофенове, това е края на нашето видео. Днеска беше кратко ревю, но пък за сметка това се надявам да е било интересно. Напишете в коментарите какво е вашето мнение за The Killer. Хареса ли ви, очаквахте ли повече, ще ми е интересно да си поговорим и да стане супер забавна дискусия. Напишете също така кои филми очаквате до края на годината. А ако искате да ни подкрепите, напомням, че най-добрият начин, по който може да го направите, ако станете наш член, различни тиари има, с различни удобства за тях, ще го оценим. Разбира се, ако можете, ако не, един лайк е достатъчен. Ще се видим следващия път. Чао!